Екип от педиатри и студенти от Медицински университет Варна започват работа по нов проект съвместно с дирекция Здравеопазване към община Варна за ранното говорно развитие на децата на възраст между 1 и 3 години. Изводите от предишни световни проучвания по темата доказват тясна връзка между ранното говорно развитие и познавателните способности на децата в училищна възраст. Какви цели си поставят изследователите, попитахме професор Виолета Йотова, ръководител на проекта. Целта е да се опитаме да променим нещо в действителността, такава каквато е в момента в яслите. Затова ще изпробваме една 5-седмична програма, при която два пъти седмично, по 2 часа, ще се играе активно, тематично с децата, по предварително изграден сценарий, като по време на тези игри ще се записва и говорното въздействие върху децата. Проектът е разработен с идеята да стимулира комуникацията между децата и специалистите, разказва доктор Снежана Нихтянова, която вече 16 години се занимава с оценка на физическото и умственото развитие на децата от 3 до 5 години в детска болница в Филаделфия. Всички дети са структурирани по различен начин и целта ни е те да научат цветове, форми, ще могат да развият не само езиковата си култура, но и физическа активност е свързано. Също ще има много песни, танци, студентите ще бъдат много креативни в смисъл да накарат децата да говорят повече, да комуникират помежду си и примерно някакви... Като пример ще имаме сесия, която ще готвим и ще използваме дървени ножчета, различни плодове, зеленчуци, като решаваме примерно да готвим супа или да направим сандвич, което ще е много интересно и занимателно на децата. Също ще учим цветове. Подобни проучвания доказват, че езиковата подготовка на децата в тази ранна възраст оказва в последствие влияние върху тяхната готовност за учене в училищна възраст, но тя не оказва ли всъщност влияние и върху тяхното самоувереност, самочувствие, щастие, ако искате? Да. Ресърча показва, че всъщност детският мозък се развива от най-вече в езиковата част между 1 и 3 години. Затова е много важно децата да получат тази комуникация, било то от родител, зависимо от детето дали стои вкъщи или от яслите и след това градините. И именно това е много важно, детето да има тази комуникация, защото сега много е... Нали, модерно, майките да използват лаптоп, телефон, компютър и по този начин си мисля, че детето се развива, езиковата му култура се развива, но това е много погрешно, защото ако направите един много прост пример, примерно да започнете да говорите с едно дете и да му задавате най-елементарни въпроси, то ще ви отговаря. Същ този ефект може да се получи с таблет, нали? Детето няма да комуникира с таблета. Споменахте, че ще има аудиозапис, но този аудиозапис реално ще включи и средата, в която израства детето. Това не представлява ли някакъв етичен проблем? Абсолютно не. Лина е специално създаден уред. Всеки може да се запознае с него, защото има специален сайт на Лина Foundation, който не записва разговора така, както се чува. Или по-скоро, за да бъда максимално точна, разговора се записва, но няма никакъв начин той да бъде прослушан. При свалянето на данните от уреда върху специален софтуер излизат графични изображения на броя думи, произнесени от възрастен към дете, на броя думи и словосъчетания, произнесени от дете към възраст, и така наречените conversational turns, това е когато има разговор, т.е. когато има интеракция между двете страни. Специалистите обясняват още, че на ден децата, които се отглеждат в семейна среда, чуват с 342 думи повече, отколкото децата, отглеждани в ясли целодневно. Значението на средата, в която се случва отглеждането и образованието на отглеждащите, също са важен фактор за говорното развитие у малките деца. Очевидно става ясно, че разликата в отглеждането на деца в къщи и деца, които са отглеждани в ясли, предопределят след това поведението им в учебна среда. Смятате ли, че екипа на яслите в наши дни е готов да се преобучи? Мотивирани ли са колегите там?
Изобщо не знаем това, защото това е проблем национален. В нашите ясли, където децата обикновено постъпват около една годишна възраст, рядко има по-малки деца, няма структурирана програма за обучение. Такава започва от детските градини. А възрастта от 1 до 3 години е най-активната по отношение на трупане на интелект, ако мога така да се изразя. Следователно, ние не знаем, хората там не знаят, но самите те са любопитни да опознаят себе си, посрещат много позитивно програмата и аз искам да използвам възможността да благодаря на директорките за сега, защото все още не сме влезли в яслените групи, това предстои през следващата седмица. Мисля, че има едно позитивно отношение, като за начало това е достатъчно.